Екип от опитни специалисти, готови да се справят с всяко водопроводно предизвикателство. Употребата на замразител за тръби позволява работа по водопреносната система, без да е нужно източването й. Тези машини намират широко приложение при ВиК ремонти и поддръжка, довършителни ремонти, ремонт на баня, профилактика на парни инсталации и други. Нашата услуга с машина за замразяване на тръби ще позволи да извършим ремонт и монтаж на водоснабдителни системи, да извършим еднопосочно или двупосочно замразяване на тръби, да извършим подмяна на кранове и връзки, да правим модификации по водопроводи и много други. Размразяване с прецизност, ремонт и монтаж на водоснабдителни системи с тръби с диаметър от 10 до 60 мм.